преди човекът да направи първата си крачка. По земята бродели древни убийци. Без съперници, те не се страхували от нищо, докато майката природа не се намесила. Съживяваме някои от най-свирепите създания, съществували някога, задавайки въпроса защо са изчезнали. Праисторически хищници. Четвъртък, 21 часа, по National Geographic. Във филма участват опитни професионалисти, които провеждат демонстрации в контролирани условия. Не се опитвайте да правите това сами. Изненадата е важен фактор в боя. Момчета, вие сте като съвременни нинджи. Екипът на бойна наука използва най-напреднала технология. Изстреля една стреличка. Триизмерна анимация Не трябва да пресичаш лазерните лъчи. и революционна високоскоростна фотография. И разкрива някои шокиращи резултати, Готов ли си? които буквално предизвикват науката. Няма научно обяснение на това. Ще анализираме науката, скрита в смъртоносните умения на неуловими бойци. Бойна наука. Майстори на бойните изкуства. Много от нас асоциират неуловимостта с най-съвременните бойни оръжия, но тя е била съществена част от бойните изкуства още от най-древни времена. В лабораторията на бойна наука ще изследваме човешките възможности на неуловими бойци. Нашите учени ще изучават прикрити нападения и скрити защити. Ще оценим изкуството на проникване и невероятните умения на едни съвременни нинджи. Всичко това, за да разкрием пределите на техните възможности. Нашето разследване ще започне с най-основната тайна на боя. Изненадваща атака. Бразилската бойна техника капоейра се специализира в прикриването на удари и ритници. Те могат да дойдат от всякъде, по всяко време. Латиф Краудър започва на 6 години и вече има 25 годишен опит в капоейра. Скорост. Баланс. Непрекъснато движение. Това е капоейра. Когато бразилското правителство забранило на афро-бразилските роби да практикуват бойни техники, робите замаскирали бойните си тренировки с танца капоейра. Движенията в танца прикриват смъртоносни удари и ритници. Може ли един боен стил, прикрит като танц, да бъде толкова мощен, както едно открито бойно изкуство? Учените ще сравнят ритника на Латиф Краудър с ударите в 3 други бойни техники: карате, муай тай и таеквондо. Техните най-мощни удари ще бъдат изпитани в лабораторията на бойна наука. Доктор Синди Бър е инженер по биомеханика и ръководител на екип в бойна наука. Дейвид Сендлър е водещ експерт по спортна физиология. Имаме 4 различни бойни техники. Искаме да видим вашите удари и чувството ви за равновесие. От вас искаме да нанесете най-силните си удари, в най-добър стил и с най-голяма сила, а ние ще ги сравним. Във вътрешността на тежкия чувал е поставен уред за измерване на ускорението. Данните от ускорението и масата на чувала и крака на боеца ще позволят на учените да изчислят силата, генерирана от всеки удар.
На глезена ти ще поставя акселерометър, който ще ни покаже колко бързо се движи кракът ти при удара. Различни стилове в бойните изкуства имат претенции да бъдат най-силните. Данните ще помогнат на учените да ги сравнят един с друг. Значи ще започнеш от земята и ще се завъртиш, така ли? Ударът, който ще изпълни Латиф, се нарича мартело де негатива. Това е удар с завъртане, прикрит с клекнало положение на пода. 3, 2, 1, старт! Изглежда доста добре. Това беше 159 км в час. Ударът на Латиф е със скорост от почти 160 км в час, по-бърз от летящата топка в бейсбола. Неговата сила е от зашеметяващите 816 кг. Този удар може да причини значителни вътрешни наранявания. Наистина впечатляващо, но дали този удар от капоейра е по-мощен от по-явните удари или силата е за сметка на прикритостта? Носителят на черен колан седми дан Саймън Рии ще демонстрира един традиционен японски челен удар от карате. Старт! Карате ударът е със скорост 114 км в час и сила от 195 кг. По-малко от 1/3 от капоейра удара, но достатъчен, за да причини контузия и болка. На платформата се качва Ливай Куртович, боец в смесените бойни техники, трениращ азиатската кикбоксова форма на Муай Тай. Старт! Скоростта на удара е 209 км в час. Почти двойно повече от разрешената по междущатските магистрали. Ударът му с завъртане е със сила от 632 кг. Той е с 30% по-бърз от удара на Латиф, но силата му е с 22% по-малка. Как Латиф успя да нанесе по-ефективен удар, без да наруши законите на физиката? Тайната се крие в неговия стил. Начина, по който този прикрит боец мобилизира масата на цялото си тяло. Например, при удара на Ливай, неговата сила се дължи не само на движението на ритащия крак. Често тези традиционни бойци започват удара, като се оттласкват от земята със задния си крак. След това завъртат своя торс и горните мускули на тялото, за да увеличат скоростта и да предадат масата на тялото си на ритника. При тези удари се набляга на скоростта, а силата, която се стоварва върху тялото на противника, се създава от по-малка маса. При капоейра Латиф генерира много по-ниска скорост от тази на ритника от Муай Тай. Но като е ниско до земята, той не само прикрива своя удар, но и свива цялото си тяло като пружина. Подпира лявата си ръка на земята, след което изстрелва цялата си телесна маса в удара. Латиф стоварва близо 1 тон сила в гръдния кош на своя противник. Силата е достатъчна, за да счупи ребра и да увреди вътрешните органи, а дори и да спре сърцето. За сега, ударът на Латиф е най-мощен. Но има един боен стил, станал легендарен със съкрушителните си удари. Брен Фостър е притежател на черен колан пети дан по таеквондо. 3, 2, 1, старт! Скоростта на Брен е 219 км в час. Тя е по-висока от рекордните скорости в 8 различни гонки в Наскар. Неговият удар е най-бърз. Той превишава удара на Латиф с 56 км в час. Но дали е по-силен от прикрития удар от капоейра? Брен, ти си нашият победител с 1043 кг сила. Това е доста сила в един удар. Това е над 1 тон, буквално смъртоносен удар. Но отново капоейра има скрита изненада. Въпреки че ударът на Брен е най-мощен, съотношението на силата и скоростта е най-високо при удара на Латиф.
Неговата техника е най-ефективна. Защо е така? Отговорът дава физиката. Силата на удара зависи от масата и ускорението. Латиф не беше най-бърз. Само 159 км срещу 219 на удара от таеквондо. Но капоейра осигурява най-високото съотношение на маса към ускорение при единичен удар. Останалото е проста математика, а цифрите не лъжат. Ритникът на Латиф буквално има най-голяма стойност. Но може ли тестът да се направи още по-реалистичен? В реална схватка едва ли имате достатъчно време да се подготвите и да ударите опонента с максимална сила. Предоставихме ви удобна цел, която не се движеше и чакаше да я ударите. Сега ще ви затрудним малко. За да се доближат до непредвидимостта на схватката, те подготвят платформата така, че да може да се движи под краката на бойците. Сега ще разберем кой от тях генерира най-голяма сила, когато е извън равновесие. Учените потвърждават, че запасът е изчерпан. Така наречените водни бежанци са вече на път. Предупреждението за смог остава в сила вече 8-ми ден. National Geographic пресъздава кошмарните събития в един свят без естествени ресурси. Последици. Следващият понеделник 22 часа по National Geographic. Преди човекът да направи първата си крачка, по земята бродели древни убийци. Без съперници, те не се страхували от нищо, докато майката природа не се намесила. Съживяваме някои от най-свирепите създания, съществували някога, задавайки въпроса защо са изчезнали. Праисторически хищници. Четвъртък, 21 часа по National Geographic. Жоре, изми ли си ръцете? О, съжалявам, майсторе. Хубава работа. Новата интериорна боя. Леко с сребърни иони. Устойчива на миене. Постоянен антибактериален ефект в помещенията. Леко с сребърни иони. Вашата здравословна среда. National Geographic. Любопитен ли си? Това е най-смъртоносното оръжие. То не е нож или копие. Не е дори пистолет. Това е мозъкът ти и очудващата сила на тялото ти. Екипът учени изследва границите на гъвкавостта, силата и контрола на най-опасното оръжие. Бойна наука. Следващия понеделник, 21 часа по National Geographic. Гледайте Сизър Милан, говорещият с кучета по National Geographic. Целта е да се отпуснете напълно. Смешен е. Непрекъснато обикаля в кръг. Прекарайте малко време с водача на глутницата от Калифорния, Сизър Милан, докато прави това, което умее най-добре под калифорнийското слънце. Придружете го в говорещият с кучета. Петък от 21 и 22 часа по National Geographic. Този път пръв ще нанесе своя каратечелен удар Саймън Ри. 3, 2, 1. Започнете движението. Добре, спрете. Върху движещата се платформа, карате ударът на Саймън достига 108 км в час. Изненадващо, силата на удара е по-голяма с повече от 50%. Тя е 295 кг. Как си? Беше доста трудно, Синди. Следва муай-тай боецът Ливай Куртович. Започнете движението.
Добре, спрете. Вторият удар на Саймън достига до 187 км в час, но силата му е 590 кг. С 7% по-малко. Следващият е Брен Фостър, чийто таеквондо удар беше най-мощен на стабилната платформа. Дали ще може да повтори резултата си при новите условия? Започни движението. Неговият удар достига 156 км в час. С 63 км по-малко от първия път. Трудничко, нали? Да, със сигурност. От тримата традиционни бойци, таеквондо ударът на Брен е загубил най-много от скоростта си. Но дали е загубил много от силата си? Първия път силата беше 1043 кг, а сега е 816. Резултатите са разнородни. Да видим обаче как атаката от небалансирана позиция ще се отрази на удара на Латиф. 3, 2, 1. Започни движението. Един танц, криещ смъртоносен удар. Би ли могъл това да се окаже най-мощният ритник? Латиф, какво мислиш? Беше трудно. Беше трудно да оцеля момента за атака, когато подът се клатеше напред-назад. Целта се движеше с платформата, затова беше трудно да се прецени каква енергия трябва да предам от тялото си в ритника. Латиф, първият ти ритник беше с 159 км в час при стабилна платформа. Вторият е по-бавен, 97 км в час, а и силата му е по-слаба. Тя е 363 кг. Резултатите не са такива, каквито очакваха учените. Те смятаха, че боецът, който е свикнал да променя баланса на тялото си, ще се справи по-добре. Получи се точно обратното, но защо? Високоскоростната камера дава отговора. Тъй като платформата се накланя под него, левият му крак губи напълно контакта си с земята. Той не може да го използва като лост и да се оттласне с пълна сила от пода. Балансът е изключително важен, защото цялата сила, която се генерира, започва от земята и се движи нагоре. Ако не сте в балансирана позиция, няма как да създадете голяма сила. За голяма сила е нужна стабилна опора. Без значение какъв удар нанасяте. И така, маскировката работи, но само до някъде. Една изненадваща атака, която изглежда небалансирана, все пак разчита на физиката на кинетичната връзка. От връзката на тялото с земята за максимална сила. И така, ако равновесието е ключът към една успешна атака, каква е тайната на скритата защита? Съществува една защита, която е толкова загадъчна, че излиза извън рамките на научното познание. Нарича се Чи-гонг. Известна е и като Чи, или вътрешна енергия. Дали това е мит в бойните изкуства или неоспорим факт? С помощта на науката ще се опитаме да разкрием истината. Чао Джун Уонг се занимава с Чи-гонг от 13 години. Чи-гонг използва вашата вътрешна Чи. Чи закриля вашето тяло и го прави неуязвимо. Една от Чи-гонг техниките, практикувана от боеца от Шаолин Уонг, се нарича Ти Бу Шан, означаващо желязна риза. Това е метод, за който се смята, че насочва Чи енергията към торса, като го прави непробиваем като желязо. Ние поканихме Чао Джин Уонг и неговия помощник Шао Уей Джин, за да видим здравината на неговата желязна риза. Искаме да определим на каква сила може да устои желязната риза. Донесли сме един тестови манекен, пълен с сензори, които ще ни покажат с каква сила си в състояние да го удариш.
Струващият $100 000 високотехнологичен човекоподобен манекен е създаден за да реагира на ударите по същия начин, както човешкото тяло. Различните сензори във вътрешността му събират подробна информация за гравитационни сили, ускорение и сили на удар, която изпращат на компютър за анализ. Искаме да удариш манекена така, както планираш да удариш и Уонг. Ще можем да определим точно каква е силата на удара и след това на каква сила може да устои желязната риза. 3, 2, 1, удар! Много силен удар. Със сигурност не бих искала да ме удариш така. Когато Шао Уей Джин замахва с бухалката, той генерира 358 кг сила. Силата е достатъчна, за да счупи ребро и да причини сериозни вътрешни наранявания. Ако е в областта на корема, ще порази черния дроб. Такива удари причиняват тежки травми. Тогава на помощ идват дългогодишните тренировки. Много от най-добрите майстори на бойните изкуства могат да издържат на удар в слънчевия сплит от порядъка на 363 кг. Те постигат това, като изграждат своите коремни мускули с постоянни упражнения. На практика, те изграждат плътна защитна влакнеста тъкан, която предпазва вътрешните им органи. Но изглежда, че Уонг не притежава такава мускулна маса. Той твърди, че използва една техника, която е само за посветени. Значи ще фокусираш цялата чи тук? Да, тук, за да поеме удара. Като учен не мога да измеря чи. Това е нещо, което не подлежи на измерване. Не мога да определя неговото количество. За да сме сигурни, че това не е някакъв трик, поставихме на бухалката сензори, чрез които ще определим нейната скорост в момента на удара. Медицинският екип е в готовност, нали? 3, 2, 1, удар! Добре ли си? Да. Да? Някаква болка? Не. Остана следа, то определено е добре. Да, тук. Ударът беше доста бърз. Не разбирам... Този път маркерите показват, че Шао Уей Джин е замахнал със скорост 22 метра в секунда и е ударил с 220 кг сила. Ударът е по-слаб от този по манекена, но потенциално би могъл да причини смърт. Как може един боец с физиката на Уонг да устои на толкова мощен удар? Според теорията Чи Гонг, майстор Уонг е способен да съсредоточи своята чи енергия на повърхността на своя торс. Когато бухалката го удари, неговата чи действа като щит, който поглъща силата и предпазва тялото му. Нещо повече, майстор Уонг пристъпва в посока на бухалката, което според някои още повече увеличава силата на удара. Не е необичайна техника в бойните изкуства да противодействаш на удара, като напрегнеш мускулите си и го посрещнеш в движение напред. Ще те боли ли? Контузен ли си? Това е всичко. Зачерви се заради кожата. Само се е зачервила. Кожата е мека. Но е нормално да получиш травма след този удар. Всичко е наред. Видяхте, че бухалката направо отхвъркна от тялото му и отнесе обратно своята сила. Ти какво почувства? Така ли усети нещата? Да. Ударът се върна при него. Бойна наука ще провери дали чи техниката на бойците от Шаолин ще го предпази от едно бамбуково копие с стоманен връх. И понеже Чи е извън научната сфера, поканихме двама експерти да се присъединят към нас. Грег Рийд е хореограф на бойни танци, който пише за бойните изкуства. Буквално преведено, Чи означава въздух. Това е вътрешната енергия и жизнената сила на тялото. Другият е Джеймс Лу, един от корифеите в бойните изкуства, инструктор и майстор на оръжия. Виждал съм демонстрации на желязна риза и преди, но сега за пръв път ще присъствам на тест в контролирани лабораторни условия. Учените са скептични.
Точно там, където има само мека тъкан? Да. Това не е номер. Това е истинско копие, което първо беше изпробвано на една близо 5 кг диня. А това е възможната фатална скрита анатомия на желязната риза. Чао Джун Уонг ще постави острието на копието върху своето гърло, точно над ключицата. Това е зоната, в която лекарите извършват трахеотомия. В нея няма силни мускули, които да предпазват гръкляна, и хрущялът на трахеята лесно се прорязва между пръстените. Един по-голям натиск на това място може да се окаже фатален. Въпреки това, Уонг ще използва собственото си тегло, за да противодейства на острието на копието. Значи ще използваш вътрешната енергия, за да не се нараниш? Да. Добре, все пак медицинският екип е в готовност. Към копието е прикрепен един датчик, който ще измери силата, приложена в гърлото на майстор Уонг. След като Уонг огъне копието, Шао Уейджин ще струши в гърба му пръчка дебела 2,5 см. Заради него се надявам, че наистина да съществува. Нервна съм, защото знам какво нараняване би могъл да получи. Беше доста впечатляващо. Имаш белег там, добре ли си? Да. Наистина? Да, добре съм. Мога да говоря. То е добре. Усетих натиск върху крака си. Усетил си го и ние го видяхме на датчика. Освен зачервяването, вратът на майстор Уонг е незасегнат. Само два малки белега подсказват, че костите около врата му са погълнали част от натиска. Датчикът върху копието отчита сила от 204 кг на квадратен сантиметър. Повече от достатъчно, за да пробие гръкляна. Това е истинско предизвикателство към науката. Няма научно обяснение за това. Това е мека тъкан, която не можеш да промениш. И при него е мека, а не е груба и мазолеста. Повечето експерти на Запад смятат, че за разлика от костите и дори мускулите, меката тъкан не може да се направи по-твърда. Не знаем дали чи е някаква тайнствена енергия или е някакво постоянно състояние. Какво предпазва Чао Джин Уонг, когато се подлага на това? Това са скритите тайни на чи. Практикуващите бойци смятат, че чи се намира в Дан Тиен, една зона на около 2,5 см под корема. Те вярват, че могат да насочват този енергиен източник към всяка точка на тялото, за да го предпазят от нараняване. При тази демонстрация, Чи е впрегната да защити гръкляна на Уонг, когато копието е поставено срещу неговото гърло. И въпреки допълнителния натиск от пръчката върху гърба му, боецът от Шаолин остана незасегнат. Въпреки наличието на най-съвременна апаратура, не разполагаме с възможност да измерим Чи. Каквото и да използва Уонг, резултатите са красноречиви. За сега обаче, скритата сила на тази тайнствена защита остава неразгадана. Ако Чи Гонг е една мистерия, то този невидим стил е легендарен. Нинджуцу – изкуството на японския нинджа да бъде неуловим. Стелт означава да бъдеш неуловим. Нинджуцу е изкуството на заблудата. Глен Ливай изучава обичаите на нинджа от 15 години. Това са скрити оръжия. Работоспособност, избягване и пестеливи движения. Нинджите проникват, атакуват и изчезват. Учените потвърждават, че запасът е изчерпан. Така наречените водни бежанци са вече на път. Предупреждението за смог остава в сила вече 8-ми ден. National Geographic пресъздава кошмарните събития в един свят без естествени ресурси. Последици. Следващият понеделник, 22 часа,
по National Geographic. Преди човекът да направи първата си крачка, по земята бродели древни убийци. Без съперници, те не се страхували от нищо, докато майката природа не се намесила. Съживяваме някои от най-свирепите създания, съществували някога, задавайки въпроса защо са изчезнали. Праисторически хищници. Четвъртък, 21 часа, по National Geographic. Това е най-смъртоносното оръжие. То не е нож или копие, не е дори пистолет. Това е мозъкът ти и очудващата сила на тялото ти. Екипът учени изследва границите на гъвкавостта, силата и контрола на най-опасното оръжие. Бойна наука. Следващия понеделник, 21 часа, по National Geographic. National Geographic. Любопитен ли си? Човекът е способен на върховно инженерство. Но рано или късно всичко се чупи. Ако нещо е повредено, голямо и екстремно, Шон и екипът му ще го поправят. Най-трудните ремонти на света. Вторник, 22 часа, по National Geographic. Гледайте Сизър Милан, говорещият с кучета, по National Geographic. Целта е да се отпуснете напълно. Смешен е. Непрекъснато обикаля в кръг. Прекарайте малко време с водача на глутницата от Калифорния, Сизър Милан, докато прави това, което умее най-добре под калифорнийското слънце. Придружете го в говорещият с кучета. Петък от 21 и 22 часа, по National Geographic. Нинджите са били едни от най-страховитите бойци в феодална Япония през 14 век. Били са майстори на проникването, шпионажа и безшумните убийства. Но са били също и учени и инженери, разработили собствен арсенал от смъртоносни оръжия. Едно от традиционните оръжия на нинджа е фукия. Фукия е едно от тези основни оръжия, които можете да прикриете с друг предмет. То може да се превърне в тръстиков бастун или флейта, в част от обичайни предмети, които са носили по онова време. Искаме да разберем дали това скрито оръжие може наистина да убие неприятел. За да проверят легендата за това оръжие на нинджите, учените ще проведат един предварителен опит. Глен ще използва фукия срещу червения манекен. Стреличката ще премине между двата електромагнитни датчика на хронографа, които ще изчислят нейната скорост. Готов ли си? 3, 2, 1, старт! Добре, получи се. Глен изстрелва стреличката с 34 метра в секунда, което е над 122 км в час. И удря точно в десетката. Бърза е. Направо лети. Наистина е бърза. Определено ще проникне в кожата. Как Глен успява да генерира такова налягане само с помощта на белите си дробове? Свързали сме края на тръбата с един спирометър, за да измерим какво въздушно налягане се създава във вътрешността й. Когато си готов, просто издухай. Белите дробове на Глен са по-силни от обичайното. Глен издишва голямо количество въздух с висока скорост. Той издухва 480 мл, почти половин литър въздух през тръбата. Тайната се крие в техниката на Глен. Ето как един трениран нинджа стреля с това оръжие.
За да създаде налягане, той използва своята диафрагма, за да притисне белите си дробове. Блокиран от езика, въздухът се натрупва в трахеята. Когато освободи езика си, коремните мускули изтласкват сгъстения въздух през устата му в тръбата с огромна сила. По такъв начин, стреличката с лекота пробива целта. Но не стреличката е тази, която убива. Когато поставяте отрова на върха, е важно да помните, че е много остър. О, не. Извинете за театъра. Шегата на страна, но Фукия наистина е оръжие със смъртоносен потенциал. Сега вече знаем колко бързо изстрелваш малките стрелички. Сега ще направя упражнението малко по-реалистично. Ще видим как един нинджа в феодална Япония би могъл да се промъкне незабелязано и да използва Фукия, за да убие неприятеля. Глен трябва да се покатери по една 2,5 метрова стена, след това да пропълзи по тази 3 метрова града и да изстреля смъртоносната си стрела. Готов ли си, Глен? Да. 3, 2, 1, старт! Чудесно. Изстрелът на Глен е безшумен и попада точно в целта. Може ли да е смъртоносен? При жива цел, отровата от стреличката бързо би се разпръснала в капилярите на врата и би достигнала сърцето. То ще изпомпа отровата до мозъка. Тя ще срине нервната система на тялото. Сърцето ще спре да бие и смъртта ще настъпи за минути. Определено успя. Да, извинявай, приятел. Трудно ли ти беше да го направиш? Беше наистина трудно. Трябваше да направя цял ред изчисления. Направи го да изглежда лесно. Така се раждат легендите за нинджа. В ръцете на опитен убиец, това скрито оръжие наистина е смъртоносно. Но за да убие врага, нинджата във феодална Япония е трябвало да проникне в крепост, покрай дворцовите пазачи. Това ни води до третия елемент на неуловимостта – проникването. Във вътрешността на това галванизирано метално помещение, инженерите са създали една гъста мрежа от лазерни лъчи. Ако някой от тях бъде прекъснат, ще се включи аларма. Това е една високотехнологична охранителна система. Инженерите смятат, че е напълно непреодолима за нинджите. Но тази нинджа би могла да ги изненада. Външността лъжи. Бойните изкуства не са само за мъже или само за жени. Една от най-големите тайни на нинджа е, че някои от най-смъртоносните бойци в историята са били жени. Тя е добра. Но дали е достатъчно добра, за да победи лазерите? В това помещение е разположена една сложна охранителна система. А това е Минди Кели, която има множество шампионски титли в бойните изкуства. Днес уменията на Минди като нинджа ще се изправят срещу една от най-добрите охранителни системи, която технологията може да създаде. Това изисква баланс, ловкост и сила. Жените нинджи са се наричали куноичи. Обикновено се представили за гейши. Но те не са били танцуващи момичета. Били са смъртоносни убийци и шпиони. Обучени да манипулират мъжете с чар, секс, изнудване и сила. Били са напълно обучени в нинджуцу и физическите им умения и ловкост са им помагали да се измъкват невредими. Минди е известна с невероятната си гъвкавост и ловкост. Но дали ще успее да премине през мрежата от лазерни лъчи, без да включи алармата? Докато се опитва, ние ще проследим всяко нейно движение с напредналата технология на лабораторията на бойна наука.
Минди, сега ще поставим по тялото ти 16 сензора, които ще ни показват разположението на ръцете, краката и тялото ти, докато се провираш през препятствията, които сме ти приготвили. Сензорите на системата ще определят точно позицията на тялото и неговите движения в трите измерения. Сега ще калибрираме системата. Данните се предават на компютър в реално време. Протегни ръцете си. Екранът показва виртуално изображение на скелета на Минди в движение. Компютърът ще запише движението на гръбначния стълб и крайниците на Минди. След това учените ще оценят успеха или неуспеха на Минди. Не пресичай никой от лазерните лъчи. И за да бъде симулирано напрежението на реалната обстановка, Минди ще има на разположение само 60 секунди, за да преодолее лазерните лъчи и да излезе от помещението. Готова ли си? 3, 2, 1, старт! Тренировките на Минди по бойни изкуства и позволяват почти двойно по-голяма свобода на движение, отколкото има обикновеният човек. Тя премества краката си, но се придвижва само с помощта на ръцете. Те вършат цялата работа. Погледни колко ниско е застанала. Свръхчовешката гъвкавост, съчетана с необикновено чувство за равновесие, позволява на Минди да се провира през пространства, невъзможни за обикновения човек. Има още едно умение, използвано от нинджите и великите атлети през вековете. Нарича се кинестетично чувство, което е точно съзнание за местоположението на всяка част от тялото при движение в пространството. Тяло и мозък, работещи в перфектна хармония. Готова е да излезе? Вече е накрая. Минди, страхотна работа. Много яко. Наистина съм впечатлена. Успя да преодолееш всичките тези лазери. Използвах метод на придвижване, който прецених, че би бил най-бърз и безопасен и мисля, че се получи. Минди се вмести във времето, без да пресече нито един лъч. Но как го направи? Един поглед върху виртуалното й тяло разкрива тайните на нейния успех. При първото си движение, Минди огъва гръбначния си стълб назад по тъгъл от 70 градуса. Един обикновен човек ще достигне едва 30 градуса. След това дясното бедро на Минди се отклонява на 117 градуса, докато лявото достига 100 градуса. Обикновено, отклонението на бедрото е 45-50 градуса. При последното й движение, задно прехвърляне над лазерния лъч, гръбначният й стълб отново се огъва на 70 градуса. Обикновено това го могат само много добрите гимнастици. Мозъкът и тялото й работят в идеална хармония, като планират и осъществяват нейното измъкване. Това е невероятно кинестетично чувство. Тя знаеше къде се намира тялото и знаеше къде се намира. Наистина страхотно постижение. Но неуловимостта е нещо повече от тихо придвижване и гъвкавост. Друг нейн съществен елемент е изтеглянето. Да можеш да се измъкнеш от своя неприятел, благодарение на своята бързина и подвижност. В наше време няма по-добри в това от тези, които се наричат фрирънъри. Те знаят много добре по чии стъпки да се движат. Фрирънърите са съвременните градски нинджи. Този градски нинджа е Дени Илабака, известен фрирънър, един от водачите на световното движение по паркур и фрирън. Без екипировка. Без правила. Без граници. Фрирънърите наблягат на стила. Но техните движения са ясно вдъхновени от бойните изкуства, чието практики те изучават. От невидимите техники на различни бойни изкуства, фрирънърите скачат от височини, които биха усъкатили или убили обикновените хора. Как го правят без да разрушат телата си? За да разберем това, поканихме Дени Илабака, един от основателите на Световната федерация по фрирън и паркур, заедно с Райан Дойл, световен шампион за 2007 година.
Момчета, вие сте като съвременни нинджи. Можете да се катерите, скачате и движите по невероятен начин. Как постигате това, без да се наранявате? Всичко се свежда до прехвърлянето на натоварването от пръстите на краката до петите, през краката до ръцете и раменете. Да, разстилаш го в една плоскост. Първият тест ще бъде скок върху пода, покрит с 5 см подложка. Като начало, експертът по бойни изкуства Джеймс Лу ще пусне 82 кг манекен от 3-метрова платформа. Един акселерометър, поставен на гърдите на манекена, ще измери силата на удара в земята. Готов ли си, Джеймс? Да. 3, 2, 1, скок! При удара на манекена се генерират 18 G, или сила от почти 1360 кг, повече от достатъчно за счупване на краката. Райан, сега ще ни покажеш как ще скочиш от 3 метра и ще разпределиш натоварването. Точно така. Преди да скочи, върху основните точки на тялото му поставят акселерометри. 2 тук, 2 на кръста и 1 на крака. Супер! Тези безжични сензори ще измерят скоростта и гравитационните сили. Данните, които ще предадат на компютъра, ще покажат как силата от удара преминава през тялото на Райан. Навярно ще бъде най-голяма в стъпалото, малко по-малка в бедрата и най-малка в раменете, защото ще се опита да предпази главата си. Тя е най-уязвимата част от тялото. Но Райан няма просто да скочи от 3 метра. Неговата техника на приземяване изисква той да скочи от платформата и да направи във въздуха пълно преобръщане, преди да достигне земята. Опасността от нараняване при такъв скок не бива да се подценява. Готов ли си, Райан? 3, 2, 1, скок! Не съм сигурна дали трябва да вярвам на данните. Просто не виждам. Как се приземи? Удари ли се? Натовари ли въобще краката си? Да, ето така. Защо не вярваш на данните? Просто стойностите са много ниски за това. Резултатите са толкова шокиращи, че водещ учен като Синди Бър отказва да ги приеме за верни. Когато видиш стойностите, които са толкова ниски при скок от 4 метра и половина, ти проверяваш оборудването, за да се убедиш, че работи. Това, което правите, е невероятно. Резултатите са потвърдени. Ето тук докосваш земята. Ускорението на тялото е много малко. След това се претъркуваш. Това малко ме обърка, откъде се появи, но това е претъркуването ти, след като се приземи. Платформата е висока 3 метра, но трябва да прибавим и височината на главата ми, защото скочих на нивото на очите си. Това е още около метър и половина, така че се получава около 4 метра и половина. Все едно летях. Истински полет. От 4,5 метра височина, резултатите от приземяването на Райан са такива, каквито един обикновен човек усеща при подскоци на земята. Как е възможно такова неуловимо приземяване? Данните разкриват скритите тайни на градския нинджа. Тайната на приземяването от такава височина се крие в способността на Райан да разсейва кинетичната енергия. Когато той докосва земята, в стъпалата му се концентрира сила от 1090 кг. Ако не използва техника за приземяване, тази сила може да счупи краката му. Той обаче разсейва голяма част от тази енергия, като се претъркува през рамо. Цялото му тяло действа като амортисьор. Като сгъва коленете си, той преобразува опасната вертикална сила в безвредно хоризонтално търкаляне. Гледайте Сизър Милън, говорещият с кучета по National Geographic. Целта е да се отпуснете напълно. Смешен е. Непрекъснато обикаля в кръг. Прекарайте малко време с водача на глутницата от Калифорния, Сизър Милън, докато прави това, което умее най-добре под калифорнийското слънце.
Придружете го в Говорещият с кучета. Петък от 21 и 22 часа по National Geographic. Учените потвърждават, че запасът е изчерпан. Така наречените водни бежанци са вече на път. Предупреждението за смог остава в сила вече 8-ми ден. National Geographic пресъздава кошмарните събития в един свят без естествени ресурси. Последици. Следващият понеделник 22 часа по National Geographic. Преди човекът да направи първата си крачка, по земята бродели древни убийци. Без съперници, те не се страхували от нищо, докато майката природа не се намесила. Съживяваме някои от най-свирепите създания, съществували някога, задавайки въпроса защо са изчезнали. Праисторически хищници. Четвъртък, 21 часа по National Geographic. По-здрави, по-дълги, по-големи, по-добри. Всичките ни машини влизат във форма. Защото всеки ден тренират в строителна зона по National Geographic. Най-напрегнатият половин час по телевизията тласка инженерството до ръба. Строителна зона всеки делник от 20 часа по National Geographic. Човекът е способен на върховно инженерство. Но рано или късно всичко се чупи. Ако нещо е повредено, голямо и екстремно, Шон и екипът му ще го поправят. Най-трудните ремонти на света. Вторник, 22 часа по National Geographic. Това е най-смъртоносното оръжие. То не е нож или копие, не е дори пистолет. Това е мозъкът ти и очудващата сила на тялото ти. Екипът учени изследва границите на гъвкавостта, силата и контрола на най-опасното оръжие. Бойна наука. Следващия понеделник, 21 часа по National Geographic. Паркур е най-късият път от точка А до точка Б. Подобно на пътя за бягство на един нинджа, това понякога означава скачане от един покрив на друг. Възниква въпросът колко дълъг скок могат да направят, преди фриранингът да премине в свободно падане. Какво е най-голямото разстояние? Колко най-много си скачал? Чувал съм, че някой е скочил от около 5 метра и 80. Нещо такова. Това е доста. Доста широко. Бойна наука ще пресъздаде един зашеметяващ скок от 5 метра и 80 сантиметра, при който Дени ще се напрегне до краен предел. Безжичните сензори по тялото му ще следят движенията в реално време и ще предават данните на компютъра на Синди. Никога не сме изследвали биомеханиката на техните движения и ще бъде интересно да видя каква информация ще получим. Със сигурност. За загрявка Дени прави два предварителни скока. Първият на 4 метра и 60 сантиметра, а вторият на 5 метра и 20 сантиметра. Лабораторният софтуер показва, че всеки следващ опит изисква от Дени повече ватове мощност. За да преминеш още 60 см, ти трябва 30% мощност. Повече. Това е фантастично. При такива екстремни разстояния, всеки допълнителен сантиметър изисква все повече енергия. В определен момент, енергията просто няма да му бъде достатъчна. Изглежда Дени няма търпение да направи големия скок от 5 метра и 80 сантиметра. Може ли да я бутнете малко? Ей, толкова? По-назад ли? Да, от онзи край още малко да се изравни. Когато накрая платформата е готова, Стоп, това е. Дени я е преместил на 6 метра разстояние. Това е все едно да прескочи 2 ленти от автомагистрала. Той ще трябва да преодолее 6 метра разстояние и да се опита да се хване за лоста.
Сега ще дам всичко от себе си. Лекарят е в готовност, защото ако не успее да се хване за лоста, ще си удари главата. Иска ми се моите приятели да са тук. Готов ли си, Дени? Готов съм. Скачай смело. Добре. 3, 2, 1. Скачай! Той успя. Добра работа. Добър финал. Как се чувстваш? Фантастично. Скачал ли си някога така? Поразах си малко ръката, но не е страшно. Ед ще го погледне. Няма нищо, добре съм. Когато се хванах за лоста, пръстът ми се удари в задния лост. Нокът ми малко се обърна и кърви. Затова не опитвайте това у дома. За този скок на Дени му трябваха 50% повече енергия. Самият скок е поразително постижение, което вероятно би причинило смъртта на всеки обикновен човек. Дадох всичко от себе си за скока. Знам колко далече мога да скоча и колко високо. Бях спокоен, защото направих всичко правилно. Вложи доста физическа сила в това. Със сигурност. Висока скорост, правилна траектория, така че да можеш да успееш. Да. Направи го. Погледни това. Според експерта по бойни изкуства Джеймс Лу, уменията на изчезващия нинджа не са изгубени. Ако ви преследват, ще искате да изчезнете. И това е най-добрият начин да го направите. И така, независимо дали това е неуловима атака, непробиваема защита или успешно бягство, научните познания и разбирането на биомеханиката на човешкото тяло позволяват на тези неуловими бойци да постигат и невъзможното. Преводач Пламен Генов. Текста четоха артистите Радосвета Василева, Виктор Танев, Станислав Димитров. Тон режисьор Иван Драголов. Режисьор на дублажа Михаела Минева. Студио Медиа Линк. National Geographic пресъздава кошмарните събития в един свят, оставен на волята на природата. Последици. Следва по National